Няма нали? А са ли татко те бал жената? Еми, тя еба, може, ти аз не можем да ебам, он еба. Викаш? Еми, еба. Тай мозък има ли? Еми, тай няма мозък, кое заврек ти унужи, така се еба. И? Чек са. И? Викам, що правата бе нищо, вика, дига ти гашите права. Жен! Гаш дига? Не. Чек са, ти... А жената има ли деца? Имаш ли деца ти? А има? Колко? Две. За деца ли имаш? Ага. А от кой си? От тебе ли си? Едното, с мен от тат. Така. А са ти... А они ми са брайки на мен. Дет. А жената ми е другарка, верна. Най-верна другарка им. Сакаш ли едно? Няма сакам, майка. А одека? Кочени. 14 бригада. Ей! За Кочени одиш ли? Еми, не съм отидал за Коче, сега ќе одам на Саиро. Кога? Уша малко. Кога да е? Еми, на 20. У август. И сега, що ти жена, с теб ти другарка? Другарка ми, Ако не я спиш ли? Еми, ами она надавана вече тази суреда. Не е ли дава? Не. Само на татко ти? Ами, само на Борчо, дава на мен надава. И А, тая е малумено главата. кой? Борчо. А кой е тай Борчо? Татко ми. Ева му газ. А жена, майка и не ли имаш? И имам майка. И майка ти защо И му? ми вика, Борчо, защо вика на сино вика, Жена. те ебаш. Еми, отисакам вика. Ей. И готов, толкова, изключи от мене. Толкова, и не идем да вече, завършено. Тя изпадам за Кочени и нека си оде. Не, уше малко, чек. Нека си за Кочени. Не идем. Кой на там малко? Не идем, аз съм паметно дете, Какво хубав, да. добър човек, златен човек. Да. Ала на мен да ме заебава. Не идем га. Аз съм Киро и ледарката, ала на мен ме заебава. Да. И аз като попущам, но шибати тя фаза ми, лома я направо. А онак що те са? Другарка ли те просто? Нега сакам няма. Нега свързи викам не идем. Дето татко те шо, кой браче ти? Браки си. Не. Свърти браче. Не бе, браки не ли? Брайки сама, айде. Айде. Винало. Ай, сега запай нещо и... Копеш. Има. Не. Тя на майко тук. Майко ке ходам ябана, после ми кажеш късмето да си го пробам, паричката си печалам, па да можам да се оженам. Не съм женам. Ергела мамо да сме. Дек пише. Сними отзад. Майко ке ходам ябана, Има. Пробам паричката си печалам, па да можам да се оженам. Ергела мамо да сменам. Ай, Амет, има. Има, сутеги има, бедома. Вики, пожари ме шукари. Има, сутеги има, бедома. Вики, пожари ме шукари. Вики, пожари ме шукари. Браво за кика. Айде поле отпрати. Айде, и ледарка!